Кава, виж какво зеленчуково канелен орло съм ти приготвил с зеленчуков егнок. Точно за твоята диета. Не, лъжи, нищо зеленчуково не виждам. Е, не виждаш ти зеленчуково орло с канела. Добре, да не е лъжата, да те излъжа да го опиташ, ама ти имаш толкова силна воля, че не мога да излъжа да го опиташ. Аз съм добра с теб. Погледни само каква компания днес тук сме да гледа готвенето, а ти няма да направиш нищо, което и аз да мога да капна. Добре. Еми, значи ще трябва на компанията двойна повече. Да, аз ще капна, аз си обичам, да. Приготвил съм, Гала, канелени рулца. Много са тренди, така, зимните месеци. Много стоплящи, с много такъв коледен аромат, нали, канелени рулца. Обикновено в тях наистина има само канела, само че аз искам да ги направя турбоканелени. Затова, освен канела, сложа и малко карамфил вътре и индийско ореч. Сега, как се меси тестото, няма да обяснявам за хиляден път, нали? Меси всичко заедно, трябва да стане гладко, да се обират пръстите. Но просто тесто не е сладко, не е нещо специално тесто. Има масло вътре и малко захар. Малко прилича на козоначово тесто, но малко. Има много мая вътре и втасва много бързо и след това стават много пухкави. И яйца има ли? Еми ето нищо, почти има само това, има само. Ти казах, добре, добре, ай. Така. Втасало е. Ето така. Когато втаса първия път, горе-долу около 2 часа му трябват. И го разточва. Опитваш се да го направиш възможно най-правоъгълно. И ето така. Добре. Да, до тук ще можем. Да. Аз не съм сигурна да справиш. Сега продължаваме с намазването на канелената смес. Тук имам кафява захар, тук имам канела. Аз ги слагам на око, иначе рецептата си е рецепт. Това беше карамфила. Карамфила е много силен. Карамфила не го слагай на око, защото... Аз въобще няма да сложа карамфил, защото не обичам, ама аз без това няма да ям сега. Не слагай. Така, индийско орехче. Ето тук имам разтопено масло. Разтопено. То е на стайна температура. По-скоро е меко масло, не е разтопено. Така, намазвам хубаво. Това е една рецепта, подходяща, Дени, за модели, за финни, слаби момичета. Въобще не е калорична. И сега ръся с тази хич не калорична кафява захар, обаче пък много вкусно, Гала. Доста богато. Аз за пръв път си правя канелени рулца и съм доста впечатлен. Това крайче нарочно ли го оставяш, без да слагаш на него? Да, това крайче го оставям нарочно, за да може като навия да залепне тестото. Ето тук от тази страна. Тук не съм намазал и масло даже. Ага. Нарочно. Добре. Така. Навивам това орло. Да. Добре, че имам воля. Така. Имаш. Аз не. Колко издържат? Те орлоца. Колко... Ами след като си ги изпечеш, 2-3 дни издържат. 2-3 само. Не, е, ми ти колко искаш. Те няма да се развалят. Ами искам да успе такива партии специално новогодишно. Искам да съм във форма, а не да се търкалям на партито. Значи, може да си замразиш ето така, в този момент си ги замразяваш и след това ги изваждаш 3-4 часа преди партито да втасат и след това ги оставяш да втасат втори път. Така, сега те си отроят обема само по време на втасването. Ето така ги слагаш малко на зигзаг и трябва да има разстояние между тях, защото като втасат ще стане страшно. Направо излизат от формата. Оставяш ги още 1-2 часа да шупнат, горе-долу да си отроят обема, след което ги печеш на 180 градуса за около 20 минути. Добре. И се получават ето тези канелени рулца. Сега топинга, който е отгоре. Стана и топинг. Топинг. Браво. Има масло, крема сирене и пудра захар. Малко ванилия. Да, това е лесно. Да. Няма термична обработка, никаква. Така че... И една много хубава напитка съм ти приготвил за тези канелени рулца. Това е твоето ванилово смути. Егнок се казва. Егнок или на български яйчен пунш. Сега, като са готови рулцата, ето така, слагаме. Трябва да са горещи. Аз в ролята на сатаната днес, Никола. Трябва да са горещи и ето така ги намазваш на дебело. Виж, на дебело ги намазваш с този чуден крем. Просто и ръсиш с шамфа. Знам, със сигурност.
и то ще се поразтопи и ще влезе вътре между тези, нали, то е навито и вътре се получава дупчица и в дупчиците, като се разтопи, ще влезе да пунш. Края на сиренето. Така, за пунша. Тук имаш жълтъци, тук имаш горещо прясно мляко. В горещо прясно мляко слагаме сметаната, в жълтъците слагаме захарта. Слагаме и малко ванилия и слагаме и малко индийско орехче. Така. И леко ги разбивам. И сега трябва да сме внимателни. Доста по-лесно се прави. Не си представя, че ще прави сладкарски крем и трябва да внимаваш да не се пресекат. Трябва да внимаваш, обаче, е така, в началото няколко лъжици, бъркаш. И когато се разбие вече хубаво, това трябва да е горещо, трябва почти да ври, защото няма да го готвим на водна баня, ами се сготви единствено от топлината на горещото мляко и сметана. И ето сега вече прибавяме това цялото нещо. Тук жълтъците с захар ли бяха разбити? Да, жълтъците с захар. Да. И... много калории, много. Много. Сега някой би го сложил в кана и би... Ето, виждаш ли? Видя се, нека. Видя се, защото не мога да опитам нищо. Ето, затова... Гала, ти ме прокле! Аз... да. Край. Добре. И на егнога също се слага отгоре канела. Канелата, нали знаеш, че е много полезна и поддържа ниски нива на кръвна захар. Всичко знаем, всичко знаем. Сега любимото му демонстрацията как се яде. Дени знае как се яде, можеш направо да й дадеш. Това не знам, че трябва да видим. Да. Ох. С каква наслада си хапва. Дени, ще се виждам с теб пак. Благодаря ти, прекрасна беше днес. Сега ще те нахраним, ти ни донеси тирамису. Ние отговаряме на удара с канелени ролца. Топли, топли сега приготвени. Страхотно беше. Благодаря ти. Останете с обедната емисия новини. Ние сме тук утре в 9:30. Аз да се мъча и да го...